Здравейте, фенове на SK Quant TV. Аз съм Крис и при мен е Карманияк. В този епизод ще подредим къщата малко, защото виждате имаме Да, над сега 15 след честа. малко ще дойда. Добре, значи аз за сега какво съм направил? Чест с инструменти. След. Да, ето така трябва да ги подредим. Само да видя. Мисля, че е направил оръжие или... Не. Разни шитове, блоковете, нали те неща, дето са блокове, на разни шитове, това значи трябва да преместим тези двете. Всичките тези неща от тук, това също трябва да преместим от тук. Това също. Но не също неща трябва да ги преместим долу. Значи, доколкото се бяхме разбрали, то в него са тези неща. Окей, както и да е. Тук горе ще сложим още два честа след време. Това е храна. Тя отива така, тук. А тук са ценностите, които виждате какво става. Просто всичко е фул. Редстоун имаме много. Наистина много. Глоустоун, голд имаме много. Също така, мисля, че долу в един чест имаше такива неща доста. А, той ги е взел. Окей, тук храна. Още храна. Оръжие сега ще направя аз. Така. Ей, сега ще дойде той. Ще покажа за какво става въпрос. Храна, храна, храна. Ето тук. Така. Голям баджак. Това е... Не, тук. Зомби, момби, глупости. Това трябва да е тук. А хляба ще е долу. И машмам, машмам. Ще го сложим тук долу. И още такива изпържени гуфуси. Също така. Сега ще сложим тук един чест горе. След време пак. Значи ето ще е за дърварските глупости. Само да видя къде има тъпи такова табели. Добре, както и да е. Той ще ми даде да се при него. Сега да преместим тук да оправим. Както вижте, направих и такова за бродите. Тук всичките неща. Айрон трябва да го преместим горе, още айрон. Флинта, сега ще видите къде ще го преместим, картата също. Гънпаудъра също, ето един. Така. Окей, супер, събрахме и още неща, сега ще ги подредим. Значи, при храната отива е това. Това. И това, макар че вече го премести както да е. Бъдна се нещо. Блокове, разни шитове. Разните шитове. Флинта отива от тука. Гънпаудъра отива от тук. Пак съм тука. Да, его и то мудак идва. А тези неща са за фермата долу. До къде стигна? Ами обясняваме за какво сме направили. Ма карта също трябва да преместим. Добре, аз сега съм... Машрум, машрум. Трябва да взема простите. Ще правим ли оръжия? Такива неща. Те са в инструментите. Къде? В честа за инструментите. Така ли? Да. Добре, тук... Е, честа за инструментите няма нищо. Има ли как? Има мечове, има кирки. Да, но стрелите, какво ги правим? Чакай, сега ще ги взема. То ние изобщо имаме ли още стрели? Имаме. Ми дай ги на мен. Да. Има, аз ще ги намеря. Те ще се цялата. Има една стрела, аз я взимам колкото имам 40. Чакай, оф, не бе. Ето тук горе, виж. Бягаме, мани си главата. Ето тук горе, дървени. Опа. Така, дървени. Принадлежи. Братле, това е,
житото и шугър кейн са отиват при това, при за ядене. В смисъл и сидовете, и те там отиват. Сега ще видите как ще го направим, много наистина много инструменти. А оръжие, е тук ли ще оръжие? Напред е точа за оръжие тук. Що ще... Да. Ще да правим. Така, супер. Оръжия. Те неща ще ги взема. Оръжия. Омага, оръжия, бе. Те го ще ги взема, ще ги слоя тук. Оф, ще го напиша на английски, for fuck's sake. Така. Накрая на първи сезон ще даваме мапа. Да, ще ведем мапа, ако искате да го разрушате. Тук ще слагаме те неща, значи... For the shits and giggles. Горе ще са релсите, дървените неща. Чай малко е. Чиста и той. Лагна. Не знам, почина на лаги лек тук. В табелите тук, пейпера тук. Всички те неща ги взимам. Всичко което дървено... Взимам. Мале, гледай колко е айрон имаме. 3 стака и 30, а редстоуна просто да не казвам. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 стака. Братле, 16 стака. Какво ще правим с толкова много редстоун, ясно. Здраве. Здраве. Трябва е тука. Paper Bud VG. Weapons, така, стрелите ги сложи в Weapons. Аз ще отида до фермата. Чакай, къде ни е брадвата, бе? Имахме една диамантена брадва. Еми, долу. Ба, брадва няма. Имахме брадва, бе, чакай. Иначе и другите части. Все някъде ще. Къде ще преместим мечовете горе. Значи Weapons. Ето е, само ще енчант, но сега имам 13 левела. Аз съм един, аз постоянно умирам. Дървените... Арде? Айде де! дървени, по дърво, ето. Efficiency и Silk Touch, окей. Okay. Silk Touch на брадва, брате! Не са много мечове, просто енчантнати, наенчантнати, дървени, метални, тази желязни, глупости. Това трябва да се премеси в разни шитове, вече казах. По-точно дървените, а това в разни шитове. Така. Това също. Така, аз сега... Ай да легнем, че сега трябва да хода да тком. Мярда? Чакай само да намеря един празен чест. Има ли някъде празен чест? Не, няма. Да става работите. Абе, аре лага сяга, бе. Точи хода на такова, на лов. Окей, аз стигам до това. Айде лягаме. Окей, по-бързо. По-бързо. Аз ще тия сега веднага до фермата да остате неща детето в мен. За. Окей, айде аз тръгвам на лов. Армърс. Трепи го там, га. Воу, what the fuck? Кой? Много неща има. Не трябва да се оправя тук в едното. За какво изобщо? Трябва да взем уит. Няма да правим все още ферма за животни. Nether World. Това къде ли са? Обаче този епизод пак ще е без гост. Да, те ще има и такива малко, а те неща тук за какво са нямаме. Малко ние да пофейлваме в Майнкрафт. Ако ми е развалил кора, че?
Къв курво е? Чакай бе, майка. Това сигурно... Не! Мали. Абе, малко, ако не развалил кура, това сигурно... Те е ендърманите, бе. А, перфектно. Аааа, познай какво намерих. Какво? Какво му глежи? Абе, яш. Добре. Значи... Това се оцели, е. Да. Абе, казах ти да ядеш, бе, мангал. Май, че ще има... Сигурно ще има диаманти. Виж са къв си жалка, бе. Сеотето. Ха. Ако имат такова, да е. Ако имат... пекарня ли там, какво му се вика. За колко биката им ужахме му взема това, както е, значи... АААА! Той смята да направи някаква ферма, моята не се получи много, но... А ти... Ти от... Кай го... Трябва да го правя това, ама после... Моя текстропак тия... вилиджерите ми изкарва такъва, братле. Некви такива като... Не знам, като шамани са, братле. Да вземем само тези неща и в то първият чест да ги оправим. TNT-то го оставям тук. Няма пекарна. Еми, здраве да е. Мърлаците. Айрон. Ама ще им убера луита. Така или иначе. Ама нали съм културен, ще го посъдам пак. Leverbook. Има две книги. Painting, мадафака. Аз точно затова тръгнах на лов, защото ни трябва летър за книги. Дадай. Добре, нещо друго да взема от тук. Гравел. Сидовете ще са долу. И горе долу това ще е за този поздравен господа. Той ще отиде на лов сега. Аз ще оставя само тези неща, макар че лагна и не можах да ги взема. Ще оставя то. Крипър в къща, крипър в къща, крипър в къща. Да! Няма шия! Бой! Хайде, чао! Мат, пис, пис, пис. Мали! Брато, има крипър в къщата. Никой няма се там, хайде! Има крипър в къща. Еко... Крипър в къщата. Холи, мадафака. Holy! Трябва ми меч, трябва ми меч, трябва ми меч, трябва ми меч, трябва ми меч. Ще гръмна нещо, аз ти кам. Омага, искам меч, искам меч, искам меч, искам меч. Не гърми, не гърми. Меч, меч, меч. Меч, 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 меч. Пет, пет, пет. Котка ли? Котка ли? Абе, крипър, бе, крипър на третия етаж има, бе. Ага. Меч? Имаш ли меч? Моля се, докаре. Да го убием. Шорче, гръмни. И ще унищожи всичко. Къв... На третия етаж, крипър? Да. Ми следни на втория и си вземи лък. Те са на третия етаж. Всичко е на третия етаж вече. Оф, значи опитай се да го откоеш, да го отблъскаш надалеч. Да, то нали има много място да го блъскваш. Не, не гърми, не гърми, не гърми. Добре, не гръмна още. Но пък скоро ще го направи и ще гръмни всички често е там. Или го накарай да слезне по стълбата. Не може. Не иска. Ау ли, мара, фака. Постоянно те ще чуят. Добре, аре, ела да го убиеш по-бързо, моля се, ще гърни всичко. Какво му кара сега да телепортвам? Оф, хом. Къде е? Горе на третия етаж, внимай да ни гръмни. Чеки, че ми лагна. Охо, здравей, пич. Коста, бум! Бягай, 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 бягай. Ехо. Аре, дай. Бум! Пъсти му цъфандърто тук. Браво е, животно. Окей, okay, но сега това беше значи, от нас. Ще ви на следващия епизод, след като вече оправим къщата. И в следващия си гост може да ме намерите на Крис долу на 3331 или пишете ми на лично съобщение или на профила SKCON TV. Довиждане!